И какво става, хора? Аз съм Вексус, тук с мен са те идиоти. Дамян, Дарегина, Елма и Мими. Тук те си лежат по дивана. Кажете хай! Ще да кажа. Така написах им. И иначе, сега да преминем да ви покажа томболата. Значи, ето я, защото си спалнал да мене. Значи, това е YouTube, YouTube, Давон. Прими само Reset. Чакай. Значи, не може, той иска да се види в клипа. Значи ето пиш. Значи. И сега. Така. Сега да преминем към томболата. Ето ги. Един чест каски, един чест плетове, един чест... Тихо няма китайци. Не го бутайте, бе. Един чест панталонки, един чест бутушки, един чест легове, един чест брадви. От всичко по един чест има. За томбулката. Значи тук има 4 милиона, не още 6 милиона, 4 спаунера, 100 килове, фул мечове, фул брадви. Общо взето супер яка мега томбула. Да се запишете за томбулата, трябва да напишете само запис никъв в играта, като моя Vexus, нали. И това ще е, хора, от мега томбулата. Надявам се да се видим скоро. И